Отне ми 9 години, за да чуя това от човека, който ме вдъхнови да променя себе си. This was a fall outfit challenge, and Mario won. It's a great outfit. Congratulations on winning the October fall fashion outfit. And I see that you're looking pretty stylish right now too. Аз познавам тази болка отлично. Бях невзрачен, неуверен тинейджър, сливащ се с тълпата, който не знаеше как да се облича. Смятах, че промяната е невъзможна. Но в живота винаги има повратни моменти. Чух за себе си нещо, което преобърна всичко. Така започна моя път към това да подобря външния си вид, а оттам и вътрешната си увереност. Инвестирах много време и усилия и похарчих много пари за неподходящите дрехи. И така създадох една система, която не само ми печелеше комплименти, а ми вдъхваше непоклатимо увереност и самочувствие. В този момент разбрах, че съм постигнал целта си. Познато ли ти е това чувство? Стоиш пред гардероба си пълен с дрехи и няма какво да облечеш. Готвиш се за важна среща или събитие и поглеждайки се в огледалото знаеш, че не изглеждаш като мъжът, който искаш да бъдеш. Като един от онези, които те вдъхновяват в социалните мрежи. Аз познавам тази болка отлично. Преди години бях невзрачен, неуверен тинейджър, сливащ се с тълпата, който не знаеше как да се облича. Тъпчех на едно място и смятах, че промяната е невъзможна. Но в живота винаги има повратни моменти. За мен такъв беше денят на моето завършване на гимназията. Тогава чух за себе си нещо, което преобърна всичко. Това е най-добре облеченият абитуриент в училището. Тогава осъзнах, че стилът не е суета. Той е език. И когато комуникирах на него, се чувствах добре, уверен и разбрах, че искам тази увереност всеки ден. Така започна моя път към това да подобря външния си вид, а оттам и вътрешната си увереност. И направих това, което всеки човек в 21 век, който иска да научи нещо ново, прави. Отворих YouTube. По това време нишата за видеосъдържание за мъжки стил в Америка тъкмо започваше да се развива. Започнах с канали като Alpha M, Teaching Men's Fashion, Real Man Real Style, The Modest Man и други. Но един човек се открои в това море от информация. Алекс Коста. Спомням си първото негово видео, което изгледах преди 9 години. Носеше тъмън изчистен аутфит, челси боти и тъмни слънчеви очила. И тогава разбрах, че стилът не е в накъсаните газарски дънки, тениските щампи и маратонките. Стилът е изтънченост, класа и минимализъм. За тези 9 години инвестирах стотици часове. Гледане на видеа, четене и експериментиране върху себе си. И така създадох една система, която не само ми печелеше комплименти, а ми вдъхваше непоклатимо увереност и самочувствие. И тогава дойде върховният момент. Доказателството, че съм овладял занаята. През 2024 година Алекс Коста направи свое общество в School. Идеята беше да се съберем хора, които искат да се развиват и да обменяме идеи и да си даваме обратна връзка. Имахме месечни групови видеоразговори с него, както и различни предизвикателства в областта на стила и личностното развитие, които ни помагаха да растем. Това беше моята арена. През октомври дойде моментът на пълно валидиране. Участвах в месечното предизвикателство за най-стилен есенен аутфит и спечелих. Алекс, човекът, който запали искрата, от когото научих основите, ме похвали пред цялата общност. The monthly challenge winner from October. This was a fall outfit challenge, and Mario won with this really awesome suit. Mario, you won based on likes. Everyone loved your outfit. Congratulations. I'm going to bring you up so you can chat for a bit. I think you're on the call, if I'm not mistaken, so I'll bring you up in a second to chat. It's a great outfit, and I think there's two things that go above and beyond here, not just the outfit, right? You're looking at the hair, it looks really good, it's well cut, it looks well styled. I really like that Caesar French crop. And then of course, the photos themselves. I mean, the photos are really, really great, and you nailed it with the lighting and everything else. So overall, really great outfit and a great photo. Congratulations on winning. I'll bring you up. Hey man, how's it going?
Well, very good, man. You? I'm doing really well, man. Thank you so much for asking. Congratulations on winning the October fall fashion outfit. And I see that you're looking pretty stylish right now too. Thanks. I mean, So- I appreciate it, and I must say, if someone had told me years ago when I started watching your channel that I'll be on a live call with you, I would say he's crazy. So That's so- glad to be here. That's so good to hear, man. I really appreciate when guys especially follow me for so many years and then they come into the community and then we can have an interaction like this. Like it just makes it extra special for me. I'm glad that it's special for you too. В този момент разбрах, че съм постигнал целта си. Моят пример за подражание потвърди постижението ми. След всички години на лутане, експериментиране и учене, най-накрая бях изградил стил, който не просто прави впечатление, а който печели. Именно този опит и знания, системата, която работи, искам да предам на теб. Защото аз вече извървях целия път. Инвестирах много време и усилия и похарчих много пари за неподходящите дрехи. И сега, като персонален стилист, искам да ти спестя всичко това. Искам да можеш да прескочиш всичките грешки и веднага да започнеш да изглеждаш като най-добре облечената версия на себе си. Да изградим стил, който ти носи увереност. Помни, подрехите посрещат, по ума изпращат. Затова, ако си готов да промениш стила си, да спреш да сливаш тълпата и да започнеш да излъчваш увереност, онази, която заслужаваш, не се колебай. Свържи се с мен, като ми изпратиш лично съобщение в Instagram. Линка за него ще бъде в описанието. Нека започнем твоята трансформация още сега.